12 градуса е температурата в Шумен в момента, влажността на въздухът е 58%, атмосферното налягане е 1015 хектопаскала, около средното за месеца и се движи равномерно. До края на деня ще остане предимно слънчево, валежи не се очакват, ще духа слаб вятър от запад и югозапад, очакваната максимална температура е 16 градуса.